Здравейте, момичета, здравейте, приятели, как сте днес? Да ми честите новата ми прическа, не знам дали се вижда, тук имам една черта. Направи си го, така е на мода. Всеки, който иска да си направи така прическа, не струва много. Не струва изобщо много, вижте, приятели, тук имам една чертичка. Така е направена. Не знам дали се вижда. Сега се вижда. Камерата да фокусира. Сега се вижда май чертата. Да, вижда се. Нали, приятели? Вижда се чертата. Ето тук така. Живи и здрави бъдете, момичета всички. Мои приятели, обичам ви много. Живи и здрави. Мога да пусна лайв, но без битки. Може с някой момиче да рискувам да направя някоя битка. Може след малко или до вечера да пусна лайв. Който иска, може да влезе в моя лайв. Да ме подкрепи. И така, хора, приятели, живи и здрави бъдете. Еволата на всички. Живи и здрави.